Здравейте, приятели! Аз съм Айхан Пая и съм единственият български ютубър, който преразказва филми в подобен тип контент. Днес в това видео ще ви разкажа за филма Зона Хикс. Филма е от 2015 година и е в жанра трилър и ужас. Филмът е много интересен и съм сигурен, че много ще ви хареса. Както филма, така и този видеоклип. И нека да спрем до тук и да започнем видеоклипа. Желая ви приятно гледане, приятели! 4-членно семейство Дин, съпругата му Перни, дъщеря им Майя и синът им Густав живеят в перфектен крайградски регион, където почти всеки ден съседите се събират на пикник и са много мили един към друг. Обичайната рутина приключва, когато Густав забелязва, че красиво момиче на име Соня се нанася в къщата отсреща. Напоследък отношенията в семейството на Густав далеч не са идеални. Перни се грижи повече за дъщеря си и обръща по-малко внимание на съпруга си, а той от своя страна постоянно прекарва време със своите приятели. Съпрузите практически не си помагат в къщата, докато съседите им Анна и Каспар винаги обичат да показват любовта си, от който Дина и Перни периодично се чувстват неспокойни. Веднъж възрастна съседка е дотичала на съседното събиране и е шокирала околните с новината, че съпругът ѝ е починал точно на креслото пред телевизията. Тя обяснява, че той е посинял, но когато Дин влиза в къщата им, той не намира никого там. Мнозина започва да мислят, че тя просто е полудяла. Но къде може да е отишъл мъжът ѝ? Никой не може да обясни това. През нощта Густав, надничащ към новата си съседка, забелязва преминаваща линейка и си спомня как предишния ден е забелязал как много хора са се чувствали зле в града и масово са повръщали. На следващия ден Густав все пак е решил да се срещне с Соня. Той й предлага да й покаже града, след който излизат в гората и намират там разкъсано животно. В този момент в района започва да се случват много странни неща. Полицията патрулира навсякъде, но в същото време не обръщат внимание на инцидентите, които се случват под носа им. Скоро става ясно, че в района е открит неизвестен вирус, затова правителството решава да затвори изходите на града и настоятелно препоръчва на всички да се стоят вкъщи в началото. Хората се опитват да не се фокусират върху случващото се, но скоро започват да се появяват първите жертви. Например, мъртвият съпруг внезапно се връща при старата жена, напада я и я убива, след което в рамките на няколко дни ситуацията само е започнала да се влошава. По всички медии говорят именно за този вирус. Тогава военните се появяват в района, буквално заплашвайки да застрелят хората, които нарушават карантината, принуждавайки хората да не напускат домовете си, а тези, които решават да се опитат късмета и да напуснат домовете си, умират на място. Скоро целият град е под карантина и военните започват да ходят къща по къща и да проверяват жителите за наличие на вирус, след което изолират напълно и къщите, но за щастие жителите получават храна почти всеки ден. Вярно е, понякога спира и електричеството, поради което някои седящи в тъмното започват да поудяват. Например, идеалната връзка на Анна и Каспар се разпада пред очите им, защото жената иска да избяга и за всички сили иска да се измъкне от този град, но съпругът й не иска да рискува живота си и я принуждава да остане от дома. През нощта Густав забелязва как някои съседи са извадени на улицата, качват ги в камиони и ги транспортират в безопасната болница, която е била оборудвана като военен щаб. Надявайки се да разбере какво става, Густав се измъква и се уверява, че Соня е добре. Отива в болницата, където с ужас открива, че така нареченото безопасно място всъщност е пълно с заразени хора, които просто ги събират и ги убиват. В паника той освобождава някои от заразените и тихо напуска мястото. Докато военните започват да стрелят по заразените, броят на мъртвите се увеличава много бързо, така че военните трябва да се оттеглят, а оцелелите жители са оставени да се грижат сами за себе си. В момент на смут Анна взима колата и бяга от къщата, оставяйки Каспар сам. Густав взема Соня и майка си от дома им. Въпреки недоволството на Перни, те им позволяват да останат. Един от заразените атакува дома им през нощта, но тогава се появява Каспар и ги плаши, след което заедно с приятелите се влиза в къщата. Оказва се, че заразените реагират на светлина, така че навикът на Густав да надникне почти не го убива. След известно време Ана се връща и казва, че е невъзможно да се измъкне от тук. Военните са блокирали пътя и са стреляли по всеки, който се опита да избяга от града. Само самата Ана по чудо е успяла да оцелее и да се измъкне от тълпата. Малко по-късно Соня решава да благодари на човека за помощта и тогава тя посещава майка си и разбира, че нейното състояние се влошава, тъй като жената има сериозна рана на крака си от мъжа й, който е полудял сутринта.
Мая споделя със своите родители, че нейният домашен заек е избягал, но очевидно възрастните вече отдавна са го сготвили. След това Дин и Каспар отиват да разузнаят района и разбират, че почти няма оцелели. Те стигат до магистралата и се натъкват на огромна стена, където военните почти не ги убиват, когато те се доближават твърде близо. В този момент Соня се събужда и забелязва за свой ужас, че майка й е починала. Без да предполагат, че жената може да се превърне в чудовище, те просто я повиват и оставят тялото в къщата. А самите те отново отиват да се благодарят един на друг. Но изведнъж в стаята влиза Перни, нервно съобщавайки, че Мая е избягала. Перни заедно с синът си тръгват да я търсят, а в това време Каспар влиза в магазина с надеждата да намери храна там. Но вместо това те намират оплашена жена, която нервно разказва, че тя и съпругът й са били нападнати от заразените. След известно време се появява и нейният съпруг, който вече не прилича на човек и ги напада, в резултат на което Каспар умира. След изстрела на Дин се появява цяла орда от заразени. Те успяват да се измъкнат и след това Дин я заплашва с оръжие. Той отнема всичко каквото има жената, като отказва да слуша историята й. Тя споделя, че има 4 гладни деца вкъщи. Мая в търсене на заека си се натъква на старата жена. Тя за щастие е намерила своя съпруг, но сама се е заразила. Заразеният съсед напада момичето и я охапва по врата, след което родителите се притичват към писъците на момичето и се опитват да й помогнат, но се оказва, че е твърде късно. Изстрелите привличат още повече от заразените хора, така че семейството трябва по най-бързият начин да се прибере от дома, докато се борят с заразените. Връщайки се в къщата, те се натъкват на вече заразената Анна. Дин бързо приключва с нея. Тогава оцелелите се разпръскват в различни стаи и се опитват да избягат от зомбитата, които вече започват да влизат в къщата. Дин казва на жена си, че са длъжни да убият дъщеря си, но Перни отказва категорично. Тя бяга с дъщеря си в спалнята, където се опитва да остане далеч от съпруга си, и ордата от заразените влизат в стаята, но първите правят всичко възможно, за да не ги допуснат. Внезапно Мая става агресивна и напада майка си. Дин все още не смее да убие дъщеря си, затова насочва пушката към себе си, но се оказва, че патроните са свършили, поради който мъжът умира от ръцете на заразената си дъщеря. В този момент Густав заедно с Соня се опитват да избягат в една от стаите. Майката на Соня внезапно оживява и ги напада. Действайки заедно, той успява да приключи с нея, след което Соня и Густав се изкачват на покрива и с помощта на димка отвличат вниманието на зомбитата. Минават покрай тях и се спускат. Те се запътват към гората и бягат възможно най-далеч с всичките си сили. Но както наблюдавате в една от последните сцени, вирусът се е разпространил далеч извън границите на тази област. Колко хора от вас знаеха за този филм и колко не? Бих се радвал да споделите вашето мнение долу в коментарите. Предполагам, че знаете. Отговарям на всеки един коментар. Това е удоволствие за мен. А също така ми е интересно да разбера подобен тип контент, именно преразкази на филми, допадат ли ви? Също бих искал да видя и да чуя вашето мнение. Аз бях Айхан Инфая, приятели. Ако видеоклипът ви е харесал, не забравяйте един лайк, един коментар и абониране с камбанка. Именно по този начин аз се подобрявам все повече контента, видеята и получавате първи известия за моите нови видеа в YouTube. И преди да си кажем чао, искам да споделя с вас тези мои два предходни видеоклипа. Много са интересни, натискайте и се наслаждавайте. Чао, приятели, и до скоро!